3 хора. Аз съм тога и сега, а сега ще правим клипче по Майнкрафт. И тога е тука. И Марти и тука, брат. Приятели, ама той ще изтегля една игра, после ще дойде. Нали? Тога и сега ще правим училище. Аз къща. Попа, рета, рета, ади. Ето мамен, приятели. Сега отиваме да правим къща. А, ну, къде? Къща и Майкра. А, и училище. сега. Да намерим място. Тургай, пише Тургай. Бате, тук ще стане. Тук, виж. Мисля, че тук ще. Къде си ти? Ето ма. Та виждам ли? Ето та, бе. Аха, има. Но тук съм. Тук, къде? Ето, виж, тук. Виж колко място има. Няма ли? Къде ще правим? Тук можеш да направиш. От къде ще правим? А, там ли? Сега започвам да правя той. Диамантна къща. За тема, да знаете. Кога ще прави той? Чакай, светлите да си снима. Ще направя на България знамето, приятели. Да знаете, че е училище. Зелено и бяло. Приятел, започвам. Тук ще направи къщата, аз тук училище ще прави. И вече съжалявам. Марти, намалявай. Марти, гледаш как да правим, да направим училище? Къщата ни става яко. Да видим на другай. Другай още не е правил. Ето ми е моята си е толкова голяма. Ние две пише домашни. Виж кога се въкаме. Виж кога се въкаме. Приятели, вижте, правят за тримата той диамантена къща, но тогай Мартин сега гледа видеоклип, после може да дойде. Да започвам първо тук. Приятели, ние не учим послуги. И в видео ни казва, в видео какво пишете на YouTube нещо, каквото искате да направим. Нали? Да. Каквото искате, ако искате, ще направим град. Ето Марти може сега да дойде. Ние като правим къщата в училище. Да, но сега да дойде. Ой, да къща ще е толкова висока. Оха, бе! Я шава на бе. Я шава на бе. И Марти май идва. Чува се, че върви. Дън, дън. Аз ще го правим. Училище, приятели, не съм правил училище, но
сега ще се опитам да направя. Чакайте. Кой ще е учителя? Един си дойде, бате. Кой е господин? Ледове. А? Ледове. Или той... Или да е... Или да е учител. Или Стив. Приятели, Мартин гледа клип за клипа, да не проверя клипа, прави, играе тихичко. Гледа клип. Дали, Март, брат? Къщо почекал пата? Много яко става клипа. Къщата ни... Училището ни... Това ще направи на тримата къща. Чух някой да ни каза училище, училище. Да не е Стив господина. Да, но той да е и да не е господин, нали? Ето. Това го казва Марти. Той го казва, ама той не е Стив, нали? Как смеша? Кой беше, бе? Не знам. Ти беше, Мартин беше. Стив е тук. Марти. Марти. Не си Стив, ти си този на тугайски на... Сакамото. Сакамото. Той наистина казва се Сакамото. Сакамото. Бати, виж училището, тъй хубаво ли стана? Това е. Може? Училището да се казва Уилям. Добре? Много е малък като е училище. Не бе, ще го прави по-голямо. Бебе бе училище. Избирам приятели сега за неща още за той училище. Уха! Той ще се вземе златния телефон. Сега ще направим стъкла. Зимата ще е. Марти, не дей проваля телефон. Сега тук земята ще е от диамант. Батко, нали?